Близка самота. Останеш ли сам, не дей да тъжиш, в спомените си ме повикай. Дъхът на душата ти до мен ще долети. Тежи ли душата? Тежи ли съдбата като камък в сърцето? Обгърна ли те така призрачно минало? Мисли си за мен, за миг ще дойда, като сълза в очите ти, неизплакана, скрита в тайник. Ще бъда безмолна, ще бъда утеха и обич, ще бъда къще от теб, ще бъда небе и цветен прашец. Остани. Останеш ли сам, обрунен от времето и в хаос са мислите, не се страхувай. Протегни две ръце и аз ще ги хвана. Знаеш ли, може мен да си чакал случайно. Знаеш ли, може мен да си търсил незнайно. Споделена пътека води до друга планета. Искам всичко да ти разказвам, за вечерта, за деня, за утре, за дневна умора и нощна тревога. Останеш ли сам, притвори очи, кихлибар, и аз ще съм твоя.